Днеска се гледа мярката на Димитър Любенов. Бихте ли казали докъде стигна разследването за полицаите от 6-то районно управление, за които се твърди, че са го ескортирали по повръзното шосе на Бургани? За разследването не мога да ви кажа, но ние сме отстранили полицаите, които не бих казал, че са го ескортирали, но имат участие там такова, каквото не би трябвало да имат. А днес в края на деня подробно ще оповестим този и още няколко случаи. Какво участие? А до края на деня ще В края на деня ще го оповестим подробно, заедно с други случаи, в които взехме мерки.